своя талант изявиха мълчуганите от фолклорен танцов ансамбъл «Здравец», от школата за народно пеене и младите художници. Децата от публиката също имаха възможност да се включат в забавата. В рисуването на открито русенчетата направиха собствена интерпретация на темата за цветята и билките, разпространени в България. Сред тях бе 8-годишният Митко, който нарисува стръкчета лайка. Знам, че тя е билка, откъдето се прави чай, който е много полезен за против настинка. В рамките на събитието бе организирана демонстрация как се сплитат венци и как се правят традиционни български китки от цветя и билки.